Горивата стремглаво тръгнаха нагоре. Каква е причината? Ще попитам икономиста Георги Неделчев. Здравейте! Здравейте, добър вечер. Хората са притеснени, че нещо се случва на бензиновите колонки. Цифричките тръгнаха здраво нагоре. Докъде ще вървят и каква е причината? Да, колонките приличат вече на таксиметрови апарати от нашето детство. Много хубаво сравнение. Да, как се преместваха цифрите по много интересен начин. За съжаление, тази ситуация ще се задълбочи с това, което е във връзка с това, което правителството предприема в момента. За Лукойл ли говорим? Ами, не само, но Лукойл ще се превърне в една много голяма катастрофа за голяма част от българските граждани. Тук е мястото и времето да го кажем. Хайде, кажете защо. Доколкото разбирам, и Министерски съвет са притеснени за това и вероятно това е причината, заради която се събират, за да обсъдят възможната отлагане на дерогацията или прекратяване на дерогацията. Сега... И те се чудят какво да правят, според мен. Според мен там някъде вътре сред тях има човек, който изобщо не се чуди, знае много добре какво прави. И е в това, което прави, е изцяло в нечий личен интерес, не е в интерес на българския народ. Аз ще обясня защо, ще се опитам простичко и накратко да го кажа. Тази процедура срещу Лукойл се оправдава с един хубав еврорегламент, който е за отнемане на имуществото на всякакви компании, свързани с страната, която предприе военни действия и ги нарече специална военна операция. Само че този еврорегламент не служи на хората и цяла Европа го доказа. Тоест навсякъде, където са предприети такива мерки, всички държави страдат жестоко, плюс хората в тях най-вече, защото тези, които управляват процесите, те имат високи заплати, имат страхотни доходи и вероятно имат и черни каси и комисионни от това, което вършат. Тоест тази скрита приватизация на нашия Нефтохим, който официално е приватизиран по времето на Костов за едни смешни пари, сега ще премине в ръцете на едни други хора, които ние, за съжаление, не знаем кои точно са. Сега аз, за да не си предизвикам съдебен процес, няма да кажа кой предполагам, че е този конкретно човек, но ще си говорим за пари и хората сами ще се досещат за какво става въпрос. Сега, Лукойл дълги години работи с една много висока норма на печалба, която през цялото време не е облагана или може би само накрая преди известно време те платиха за първ път данък. Да. И всъщност какво показва това? Че цялата дейност на рафинерията е била под крилото на държавата. Тоест на тези, които представляват, ние ги наричаме представители в кавички, които представляват българския народ в отношенията с подобен тип компании. И сега тези хора, които в момента са на власт, знаем кои сте, наричат ги сглобката или те сами се нарекоха така, не мога да... Не знам откъде тръгна. От Лена Бориславова тръгна, да ви кажа. Тя каза, те обичат да си измислят такива хубави брандове. Тоест, сглобката, можем спокойно да използваме този термин, сега управлява тези отношения, но ги управлява по абсолютно същия начин, както са управлявани от Костово време до днес, т.е. напълно непрозрачно, напълно без това да се обясни на българския народ. И защо то трябва да се обяснява на българския народ? Ами защото оттам идват основната част, да не кажем почти всички горива в България. Дори и международните компании, които търгуват по бензиностанциите, една голяма част от тях пазаруват оттам. Разбира се, има известно количество внос от Румъния и от Гърция, но той в голямата си част е неизгоден. И Лукойл винаги е поддържал едни сравнително балансирани цени, така че хем да печели много, хем горе-долу народа тук да преживява някакси. Знаете, имаше поредица от протести срещу цените на горивата. Аз лично също съм участвал в това, защото знам за какво става въпрос. До сега никой не е взимал никакви мерки и изведнъж това правителство днес решава, че тази рафинерия трябва да премине в нейни ръце. Така че
Още терминала, мисля, че утре трябва да бъде прехвърлен. Ще бъде прехвърлена и самата рафинерия, вероятно. Сега тази дерогация, това е изключение от въпросния регламент, с който започнах. Което е до 2024, до края на 2024. Точно така. Това беше в полза на българските граждани до голяма степен. И вие сте чували, че те се хвалят колко били ниски цените в България, че те били най-ниските. Да, те са най-ниските, защото има условия за това. Една от предизборните им опорки. Точно така. Но тук е момента да си кажем и другата част от истината, другата половина от изречението, че българското правителство се финансира основно през косвените данъци. Знаете, че това е моя специалност. Косвени, преки данъци, доходи. Помните, говорили сме някои неща за гарантирането им и така нататък. Косвените данъци са тези, които са потребителски основно. В случая акциз и ДДС. За горивата, специално в България, акциза е стабилна стойност, докато ДДС зависи от цената. Тоест, българското правителство има огромен интерес да увеличава цената на горивата, защото по този начин се финансират дефицитите, заложени... И Асен Василев ще бъде най-доволен от цялата работа. Да. Търсете пътя на парите. Добре, така, но... Да. Въпросът обаче тук отново стои за тази надценка, която се генерира в рафинерията. Защото тя вероятно ще си запази стойността и какво ще се случи накрая? От близо 3 лева горивата ще отидат на близо 4 и нагоре. Защо ще стане това? Защото Лукойл ще престане да се снабдява с евтиния петрол, който по друг регламент има таван на цената. Тоест, нефта, който се преработва в Лукойл, е всъщност доста ефтин нефт, сравнен с всички други, които могат да пристигнат в страната ни. И тук е момента да си кажем, че първо проваления проект Бургас-Александруполис поставя бургаската рафинерия в много тежко положение в момента. Защото когато престанат доставките, а те ще престанат, можем тук да си го запишем и после като се видим, да го проверим, ще спрат, защото доставките на нефт към недружествените държави ще бъдат прекратени, а всички разплащания с нефта, както и с газа и зърното, ще преминат в националната валута на държавата, която го произвежда и го добива. Така че доставките към Лукойл през Черно море ще спрат и ще трябва да идват през Босфора и Дарданелите. Тоест, оттам ще идва един много скъп петрол, много скъп нефт, който ще се преработва горе-долу по същия начин. Надценката вероятно ще се запази и какво ще се случи? Ще скочи цената и ще трябва българските граждани да платят сметката за всичко това сега, което се случи. Някои ваши колеги твърдят, че ако това се случи, за което и вие говорите и сигнализирате, цената ще отиде над 3 лева за литър. Да, 4 аз казах. 4 лева. Средно бензин-дизел. Защото... Да не казваме, че от тук насетне и инфлацията ще се навие за Знаете ли, няма да е инфлацията, защото, аз ще ви кажа какво ще стане, защото инфлацията се появява и получава от нарастване на паричната маса. А същата тази Европейска комисия със своята Европейска централна банка, която произвежда регламентите, с които се оправдава нашето правителство, всъщност увеличава лихвените проценти в еврозоната. Българският лев е арестуван в еврозоната. Той не е нито евро, нито може с него нещо да се прави. Тоест, ние ще понесем цялата тежест на борбата с инфлацията. Тоест, парите ще останат или ще намалее паричната маса, или ще остане същата, но ще се преразпредели. Той ще премине от едни ръце в други. Тоест от джобовете на хората, които ние знаем, че в България 80%, даже близо 90% са застрашени от риск от бедност или живеят в бедност, т.е. от тези джобове ще отидат в едни други джобове, към онези 10% или 1%, за който ние сега тук леко намекваме. Щом като управляващите все пак се чудят дали да прекратят дерогацията, това означава ли, че има хора в властта, които
мислят като вас и имат опасения? Аз мисля, че това, което ви разказвам, всички го знаят. Това е една добре скрита и пазена тайна от хората. Но вие знаете, че нашата работа е обратното, да осветляваме процесите и ние искаме хората да се върнат в политическия процес. И трябва да ви кажа тук, че въпроса за нашия Нефтохим трябваше да се реши на всенародно допитване. Тоест, нека хората да кажат да се маха ли тази дерогация, да се прекратяват ли тези концесии, въобще всичко това, което да се прави ли кражба на един Нефтохим или не. Но, за да се направи такова допитване, трябваше да се обясни и трябва да се обясни това, което сега ние говорим. Тоест, трябва да се сложат на везните за и против. Окей, ние искаме да вземем една рафинерия, която скрито се управлява от някакви хора на изток от нас. Да, вероятно е така, само че тази национализация ние трябва да обясним до какво води. И сега тук искам още нещо много важно да ви обърна внимание на зрителите да помислят. Тази надценка, за която говорим, помните ли едно левче, дето щехме там нещо да го правим? Нищо не стана с него, нали? Но то си е там. То наистина е там. Това левче или 80 стотинки или колкото са там, ние отново ще зададем въпроса къде ще отиде. Тоест, кой ще се възползва от тези пари и по какъв начин те ще бъдат похарчени и за какво. И от сега мога да ви кажа, че вероятно ще отиде за военни сделки, което е много лошо отново за хората в България, защото на нас се опитват много да ни внушат, че България е във война. Аз искам съвсем откровенно и честно и като инженер-икономист, и като човек с допълнителна юридическа специалност да ви кажа, че България не е във война. Това, че някой иска да я вкара в това, е съвсем друг въпрос. Това, че някой иска да прекалено много да се изяви пред някого, нали, знаете, българите казват прекален светец и Богу не е драг. Тоест някой прекалява в момента с търпението на българските граждани в тая посока. И аз съм сигурен, че едни 4 лева няма да останат незабелязани от 80% от народа в България. Ама как ще станат, как ще останат незабелязани? При все, че и доматите ще поскъпнат, и пипера ще поскъпне, и краставиците, и всичко ще поскъпне, защото ще казва, че хранителните продукти и от малката кошница, за да ни ги докарат до магазина, разбира се, ще струват много повече. Енергията винаги е в основата на всяка една човешка дейност, всеки един продукт, всяка една услуга. Всичко вероятно ще поскъпне, но то няма да доведе до инфлация, ще доведе до обедняване. И ако се вземе това решение, всъщност това означава, че зимата, когато е най-тежкият период, с най-високи енергийни разходи. Не искам да плаша хората в никакъв случай, да се плашат. Но е важно да знаем истината. Важно е да бъдем информирани и подготвени. Да. И сега аз мисля, че народа ще си поиска своето, ще излязат хората отново, ние също с тях. Аз лично ще изляза и ще протестирам срещу това, което хората там някъде по върховете искат да направят с нас. Защото аз също зареждам своята кола, дойдох с кола до тук, заредил съм я, знам кое колко струва, знам какво ме очаква, знам какво очаква и другите хора в България. Не искам нито аз, нито вие, нито някой друг, нито колегите в студиото да страдат, нито хората, които работят в Министерство на финансите, защото и те ще пострадат. Добре, но как преценявате тази игра? Тя по-скоро ми се струва политическа на Делян Добрев, който сякаш като шило ги бута продължаваме промяната и казва, хайде сега да ви видя с дерогацията, дали ще я прекратите, дали ще я прекратите. Ако не я прекратите, значи вие сте про-путински настроени. Ами да, само че тук, да, той си играе неговата игра, той няма проблем с зареждането на автомобила си на бензиностанцията и при 4 лева ще зарежда. Неговата партия има чудесна субсидия, ще продължат да обикалят страната и да агитират хората да правят разни неща в тяхна полза и така нататък. Тоест, тук се възникват страшно много въпроси за политическото представителство, за политическите партии, за хората в тях, как става назначаването, избирането. Въобще връщаме се обратно в един разговор, който ние сме водили за политическата система. Защото дори Ню Йорк Таймс
публикува статия за това, че демокрацията, дори в Съединените щати, вече страда жестоко от това, което ние повече от 30 години търпим тук. Вие къде я видяхте тук тази демокрация? Никъде. Аз винаги казвам, тук не е имало, няма и няма и да има по този начин. Тоест, ако хората не ги върнем в процеса, а те трябва да го осъзнаят това нещо. Аз не призовавам към бунтове или някакви странни и сложни неща. Има си към закон. Хората да си търсят правата. Да, хората трябва да си потърсят правата. И аз искам да ви кажа, в понеделник аз бях с едни хора, които си потърсиха правата. Министерство на здравеопазването порога усилията на хората, работещи в спешна помощ, справедливо да се разпределят средствата, които отпусна парламента, включително с помощта на народните представители на Има такъв народ, които са много добре запознати с случая. Тук е момента да се обърне внимание на това. Министерски съвет с поставени лица от двата казионни синдиката меко казано излъгаха хората и една агенция известна публикува материал, гръмна по първата пушка срещу сглобката. Да, ще ви кажа, това е пик. Да, аз бях в понеделник също с хората, видях за какво става въпрос. Искам да ви кажа, че по този начин няма да може да се продължи. Хората не са съгласни. Сега в един много важен бранш, защото спешната помощ касае всички нас. На всеки от нас може да се случи нещо, ние да повикаме линейка. Знаем за колко време идват линейките, знаем, когато кажете за вашите възрастни и моите родители, колко време е необходимо за тях, за да дойдат, ако въобще дойдат. И така нататък, и така нататък. Тоест, тук ще навлезем в една друга ужасяваща тема. И там тези линейки, те се движат с горива. Тези горива, за които ние сега говорим. Тоест, ще стане още по-зле. И това, което е сега отпуснато на хората, дори там, то ще изчезне буквално. Ще се стопи за няколко седмици, меко казано. Тоест, но това не касае само спешната помощ. Това касае всички ни. Между другото, другата седмица в понеделник сме поканили председателят на синдикат Защита. Прекрасно, много се радвам и ви поздравявам за това. Защото следим битката на този синдикат. Видяхте и какво е отношението на министъра. Той заяви, че повече няма да си говори с защитниците. Това е меко казано тежък социален конфликт. Това е война вътре в държавата. Така никой не може да се отнася с никого, в който и да е синдикат. Особено с хора, които извоюваха това нещо съвсем аргументирано, с много точни разчети и с общи солидарни действия и на улицата, и в Министерството. Тоест хората проведоха цялата си дейност по най-демократичния и ясен начин, който може да съществува. И не може един назначен, ще да кажа, такъв за министър, да се гаври с хората по този начин. Също ще стане и с горивата. Имате ли усещането, че някой се опитва да противопостави медицински екип на доктора? Точно така, категорично. И това е, човекът, който кара линейката, защото се оказва, че той не само я кара, той помага на доктора, той влачи болните. Аз съм чел длъжностните им характеристики на шофьорите. Знаете ли, те са длъжни и още неща да вършат. Вътре са им вменени лекарски функции. Аз се изненадах от това, но се оказва, че те вършат и неща не само да шофират, разбира се, това не са но и да се грижат за болния. Абсолютно. Абсолютно. В честия случай те носят хората по стълбищата. Знаете ли, спомням си за времето, когато Борисов, когато някоя така професионална общност поиска увеличаване на заплатите и той ги противопоставяше. Точно така. Това е сега сякаш се прави същото. Да, по един и същи начин. И това ли беше промяната? За това ли беше цялата работа? Доста тежки решения трябва да се вземат. Въпросът е, че обществото трябва да помогне за това със своята активност. Хората трябва да се преборят. Това е истината. Добре, да минем малко и извън границата на България и да отидем към срещата БРИКС. Защото натам сякаш е фокусирано цялото международно внимание. Да, в момента е така. Има среща годишна. Какъв извод правите от това събиране?
Какво ще се промени между глобалният юг и между глобалният север? Ще видим ли някакво противопоставяне сериозно или то ще бъде на принципа на икономическото съревнование? Аз мисля, че нещата ще се случват много естествено и по много, как да кажа, културен, цивилизован и плавен начин. Но хората, които там са се организирали в този съюз, той не е формален съюз, както е този, в който ние членуваме. Не прилича на ООН, не е като ОПЕК или други такива мултинационални организации. Това е една съвсем нова форма на сътрудничество, т.е. сътрудничество с взаимно уважение и с взимане на решения чрез консенсус. Една от най-демократичните, хубави и удобни начини за работа, когато хората имат различни интереси. Гледам, че много страни искат да се присъединят. Разбира се, защото тези много страни са всъщност изолирани от всички други съюзи, които до сега са съществували. Знаете и, например, нашия съюз, европейския, в който сме ние, какво всъщност върши и как се управляват тук процесите. До сега говорим за регламенти, дерогации и така нататък. Тоест, има едно много тежко неразбиране в стария свят и новия отвъд океана за това, че хората навсякъде по света имат интерес да живеят по-добре, да благоденстват и че тези отношения трябва да се изравнят. Нещо като с нашата спешна помощ, извинявам се, така че завърна разговор, ще го направя по-практичен. Не може да се отваря ножицата между лекари и шофьори. Обратното, трябва да се търси солидарност и някакъв баланс. Те не могат един без друг. Защото не могат един без друг. Точно така. И същото и в света. Балансът в света е нарушен. Много държави са изолирани от световното богатство. Много държави и хората в тях живеят ужасяващо. Виждате и мигрантите продължават да навлизат и да умират по нашите пътища. Днес над 100 мигранти на различни места са заловени. Представете си колко е реалната бройка на хората, които влизат и не са залавяне. Да. За това ли написахте в един пост, аз ви следя, между другото, изключително активен с своите експертни позиции, че няма да влезем в Шенген? Така смятате? Да, защото така е устроен този съюз. Той няма да допусне всички да се възползват от благоденствието. Това е големия проблем на България. И ние като член на Европейския съюз трябва много крайно да заемем позиция в тази посока, защото много от проблемите у нас всъщност са внос от Брюксел и от Франкфурт. Имам предвид Европейската комисия, Европейската централна банка. Това нещо трябва да се обяснява повече на хората, трябва да излязат повече хора, които да говорят по тази тема и ние трябва да отстояваме нашите интереси, докато им съществува този съюз, тази еврозона, тези отношения и така нататък. Не трябва да оставаме в периферията, даже по-тежко там сме се изразили, ние не може да сме робите на Европа. Само, че, нали знаете, когато подложим на съмнение влизането ни в Шенген, веднага се появяват едни говорители, те са едни и същи, които казват, вие плюете срещу страната си. Не плюем. В никакъв случай няма да плюем срещу нашата страна. Защото и аз, и вие искаме да живеем нормално, да живеем стандарта на средният европеец. И да бъдем равноправни в този така наречен съюз. Тоест, България е люлка на цивилизацията на този континент и не може ние заради проблемите на няколко наши представители, личните им, основно ние да страда целият ни народ, да сме най-бързо изчезващата нация в света, да загубваме традициите, основите си. Това е абсурдно. Не може да бъде допускано. Знаете ли, всеки ден се питам към какво вървим? Какъв е националният ни идеал, който ни обединява и по отношение на който няма да се разделим на анти, про и така нататък. И ми е трудно да се сетя. Може ли да помогна? Може.
има само един национален интерес и идеал, и това е благоденствието на всеки един български гражданин в страната. Това, ако стои отпред пред очите и ушите на всеки един управляващ, ако те не ги затварят за това, което хората искат да постигнат и да направят в живота си, тогава нещата ще вървят добре. Тоест, можеше, ето отново ще ви дам този пример, този въпросен министър на здравеопазването спокойно можеше да се съобрази с това, което хората изработиха, помогнаха, направиха, и то от народен представител до последния санитар. Защото това, аз ви казах, не е въпроса само в шофьорите, до народните представители. Всъщност, един министър зачеркна всичко. Не може това нещо да се случва. И ако този министър знае какъв е националният ни идеал и интерес да благоденстват хората, той никога не би постъпил толкова подло с тези хора. Смятате ли, че може би, ако не е министър, а е служител какъвто е бил или лекар и така нататък, щеше да мисли точно така? Но нещо сякаш им става, когато влязат там. Сякаш забравят. Да. Това е проблема на системата. Те се превръщат в представители, които имат право да решават вместо всички останали. И всъщност министъра се възползва от това право. Той реши обратното на това, което бяха решили хората. Разбирате ли? Утре има протест пред паметника на Съветската армия. Ще отидете ли? Не знаех за него. Ще се информирам. С удоволствие бих присъствал на всяка една инициатива, в която на преден план са изведени българските граждани. Ако е протеста свързан с демонтажа, събарянето или преместването, или както искаме да го наричаме, ние имаме позиция и аз лично по този въпрос. В никакъв случай никой няма право да пипа нищо, без да е питал хората. Тоест, можеха първо тези, които там къмпингуват, да вече отдавна да са организирали или местна гражданска инициатива по закона за прякото участие, или национална изобщо за паметниците, в частност с въпрос за паметник към Съветската армия. А другите, които пък искат да го бутат, можеха да спрат с провокациите и с изпращането на хора, които там да предизвикват побоища и саморазправи. Тоест, липсва прякото гражданско участие и в този въпрос. И в него липсва. Понеже два пъти в нашият разговор за 30 минути говорите за допитване до хората. Нали знаете как е направен закона? Така че много добре знам. Никога да не се стига до такова допитване. И се надявам на тези сега днес народни представители, все още се надявам на тях, признавам, които имат 3 партии в момента в парламента, които са имали инициативи, които знаят прекрасно всички дефекти на закона. Едната от тях даже е тази, която го е изработвала и внасяла в 2009 година за приемане. Така че плюс една част от управляващите от тази фракция ППДБ, не знам как да я нарека по друг начин, там вътре има хора, които в момента са депутати, които също знаят много добре за какво става въпрос. Те могат да формират едно мнозинство или малцинство, да поискат промяна в този закон. Сега, веднага, ще има няколко законопроекта, включително и ИТН имат такъв. Така че да ги поставят на обществено обсъждане, да се допитат до хора като нас, ако желаят. Ние няма да пречим на никого, но можем да помагаме. И ако вътре в парламента няма интерес за приемането му, да призоват хората отвън с натиск и отвътре с гражданска инициатива да се постигне тази промяна и нещата да тръгнат по мет и масло. Благодаря ви за този разговор. Това беше икономистът Георги Неделчев.